хора, ето ни екипът на Master Boys. И днес след толкова време нямаше клипи, днес ще направим един футболен клип. Пияни дуспи ще правим. Ето е на тази врата. Ще играем на 1 и 2 за отбойка, така че да започваме. Давай, На 3. Айде! Master Boys. 1 и 2, 1 и 2, 1 и 2. 1 и 2, 1 и 2, 1 и 2. Ага. 1 и 2, 1 и 2, 1 и 2. 1 и 2, 1 и 2, 1 и 2. 1 и 2, 1 и 2, 1 и 2. 1 и 2, 1 и 2, 1 и 2. Абе! Аз съм бавен, бе! 1 и 2, 1 и 2. Абе, казвам ви. 1 и 2, 1 и Всеки да даде 2, аз ще дам 1. 1 и 2, 1 и 2, 1 и 2. 1 и 2, 1 и 2. О, аз и Дани. Аз и Дани играеме. Аз и Данито срещу Пламито и Дейчо. Ние кой ще бие? Master Boys! Ако Павел бие, ти аз. Добре, дай аз така. Хора, ето. Данито първи ще бие на Пламито. Да видим. Ето така ще се въртиме на тази топка, така да ни се завие повече свят. Тук нещо ще се завие свят, да се припадна. Всеки ще бие по 3 дуспи. Дани му бие 3 дуспи, после той му бие. Дани? Пак е Дани. Аре по 2 дуспи. По 2 дуспи на всеки. Що така? Аз няма. Абе, така се върти, бе. Така повече се завива свят. Гол! 1-0 за Дани. Сега е Пламито наред да стреля. Дани отиде на вратата. На вратата бързо тичкай. Ай, Плам! Филип. Дай. Удар. Това беше невероятно спасяване. Зави ли ти се свят, бе? Аре, кажи, бе. Вижте го, не знае какво да каже. Сега го видиме. Ето виждате с фланелка на Роналдо. Точно така, за Роналдо. Да видим. Не, бил е циганин като дете. О, невероятен гол! Мале! Тук селебрейшън и нещо. Дани. Павка ти си. Да, аз ще ти бия първо. Дръж. Чао. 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 Ванеса, чао. Един път да ти запомни. Айде, друг път, факела. Дай, бе, Павеле. Пацукура ще бие и... Гол! Гол за Пацукура. Лохито.
Едно и две, едно и две, едно и две. За сега? Ей! Давай! Мастер Бойс! Тихо. Тихо ще има. Сега Генго ще му пазя е така, вижте хора. Дани, дай камерата на тук. Е така ще пазя. О, между краката. Забравихме Дани планеше си пут по една последна дуспа, за да видим кой ще е на финал. Ще видим сега. Дани, Мастер Бойс! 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 Това е видео. Да! Спасяване! Какво време? Спасяване на Вайлдор! Павел е на финал. Сега Дани, той и Плами ще си бият и двамата по една последна дуспа, за да видим кой е на финал. С мен. Дево. Кой ще стигне на финала? Данито или Пламито? Семият Тану става напечено. По-напечено. Да видим Данито. И трудно Данито! Града. Сега ако Плами вкара, е победител. Да видим. Дали Пламито ще спечели? Айде, стреляй. Удари, спасяване. Бийте си по още една. Дани, ти си наред. Гледайте, бицарката. Пламката. Аре, Дани, стреляй, бе! Аз ти ги броя, ти се зави. Удар, пропуск. Не знам къде съм. И хора, относно за FIFA 17, значи, ще правим с Дани въпроси и отговори и с Дани. Така че задавайте въпроси във Facebook страницата Master Boys, който не е разбрал вече. И така хора, ние се опитваме с Данието да направим хубави клипове с Плами, с нашия екип. Сега Плами. Идете какво искате да правим в клиповете. Удар първо и горна града по още една. Какво искате да наблюдавате, защото то принципно е лесно така да се каже, ние каквото искаме. Така че дайте вие вашето мнение за канала, защото вече 29 абоната си е добре. Ще продължаваме се нагоре. Кара ли? Гол! Кристиано Роналдо! Су! Аре, ходи да гониш топката. И така... Аре бе, има... Ти ще биеш дуспа, бе! Аре би дуспа да те виеме, бе. Ще има по още една дуспа, бе. Какво правиш, бе? Мале ти, верно ти се зави свят, бе. Don't let me down! Ау! Ау! Спасяване Данито на финал с мене. Дръжте се. Дани, ти биеш първо. Или аз бием. Дай аз, защото ти се забиваш.
Бицарка! Да. Давай, дали то. Пак то. Засилате! Гол! Не! На чертата ли? На черта, дами и господа. Дами и господа. Браво, е! Мастер бой! Машинка, бате! Дай! Дай, бе, Павеле. Силва се, Павелчо. И още се върти. Дали ще падне? Младежа! Греда! Греда и дърво! Греда и дърво! Една греда плюс едно дърво. Бицар? Аре бе. Бицарка. Аз съм. Бицарка, давай. Върти се, бе. Върти, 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 геврека, върти, геврека. Дани, кой е шампион? Дани, той е шампион. Еми, хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Клипа да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се, оставете ни един коментар. И както винаги, до следващото видео. Чао, чао!